Фредерик, Тове Янсон. Сега, когато мина време, трудно може да се разбере кой и как успя да придума животинчето Сниф да подари Седрик. На първо място до тогава Сниф никога не бе подарявал нещо, по-скоро обратно, а на второ Седрик наистина беше изварено чудесен. Седрик не беше жив, той бе имущество и то какво. На пръв поглед всеки би помислил, че става дума за някакво малко плюшено куче, толсто оплешевяло и смачкано от любов. Но който се взреше по-отблизо в Седрик, забелязваше, че очите му бяха от топази, а върху закопчалката на каишката около врата му блестеше истински мъничък лунен камък. Освен това, лицето му имаше просто неподражаемо изражение, което не би могло да се повтори у никой друг малко куче. Възможно е скъпоценните камъни да са били по-важни за Сниф от изражението, но така или иначе, той много обичаше Седрик. И веднага след като подари Седрик, той започна така да съжалява, да чак изпадна в отчаяние. Престана да еде, да спи, да говори. И само съжаляваш. Но миличък малък Сниф, каза майката на Моминтрол загрижено, щом толкова ужасно много си обичал Седрик, можеше поне да го дадеш някому, на когото държиш, а не на дъщерята на гавсата. Ох, остави, промолви Сниф, като гледаше втренчено в една точка на пода с зачервените си от плач очи. За всичко е виновен Моминтрол. Той ми каза, че ако подариш нещо, което обичаш, ще ти се върне десетократно и след това се чувствуваш великолепно. Той ме измами. О, възкликна мама Моминка. Така ли? В момента не може да измисли нещо по-подходящо. Рече си, че утрото е по-мъдро от вечерта. Стана късно и мама Моминка се отиде в стаята. Всички казваха лека нощ и лампите угаснаха една подир друга. Само Сниф лежеше буден, втренчил поглед в тавана, където лунната светлина хвърляше сянката на един голям ком, който се люшкаше напред-назад. Прозорецът стоеше отворен, защото нощта беше топла и Сниф чуваше от към реката устната хармоничка на Снус Момрик. Когато мислите му станаха прекалено черни, той се измъкна от леглото си и отиде на пръсти до прозорец. Спусна се по въжената стълба и притича през градината. Там сияха бели божури, а всички сенки бяха черни като катран. Луната стоеше високо и му се стори далечна и безучастна. Снус Момрик седеше пред палатката си. Тази нощ той не свиреше песнички, а само някакви опашчици от музика, които приличаха на въпроси или на онези малки звуци на съгласие, които издаваме, когато не знаем какво да отговорим. Сниф седна до него и безотешно се загледа в реката. Здравей, рече Снус Момрик. Добре, че дойде. Так му седях и си мислих за една история, която може да ти се стори интересна. Тази нощ не ме интересуват никакви приказки. Промолви Сниф и така се сви, че заприлича на смачка на хартия. Не е никаква приказка, отговори Снус Момрик, а истинска случка. Случи се на стринката на майка ми. И Снус Момрик започна да разказва, като подръпваше от улата си от време на време пляскаше с палците на долните си лапи в тъмната като нощ вода на реката. Имаше едно време една дама, която обичаше своите имущества. Тя нямаше деца, които да я забавляват или ядосват. Нямаше нужда да работи и да готви, не беше грижа какво мислят другите за нея и не се страхуваше от нищо. Освен това беше загубила всякакъв усет към игрите. С други думи, живееше доста скучно. Но тя обичаше своите красиви вещи, които цял живот бе събирала, подрещала, чистила, разкрасявала и пак разкрасявала, и за това, който влезеше в къщата, оставаше просто заслепен. Колко е била щастлива, въздъхна Сниф и закима с глава. Как изглеждаха вещите й? Отговори Снус Момрик. Не речем, че беше толкова щастлива, колкото можеше да бъде, а ти мълчи и ме остави да разкажа до край. Както иде, в една хубава нощ, стринката на майка ми взе, че глътне един голям кокъл, докато си хапваше пържоли в тъмния килер. Нина Реце се чувствуваше някак особено и като видя, че ни минава, отиде при лекар. Той е почукал тук там, преслушала, направил снимки на вътрешностите й, раздрусал я и накрая рекал, че оня кокъл от пържолата е заседнал напреки. Кокълът се оказал много упорит и било просто невъзможно да го измъкне. С други думи, той се опасява от най-лошото.
Какво говориш? Обади се Снифи, изведнъж му стана интересно. Значи той смятал, че старинката ще умре и така изневителица, но не се решава да й го каже. Кажи, речи, съгласи се с нос Момрик. Но старинката на майка ми не се изплаши особено, ако попита колко време остава да живее и после се прибра от дома и се замисли. Няколко седмици не била кой знае колко много. Изведнъж се припомни, че когато била млада, имала намерение да изследва река Амазонка и да стане дълбокоморски водолаз, и да построи голяма, весела къща за самотни мълчугани, и да посети някоя планина, която бъл в огън, и да устрои огромно тържество за многото си приятели, но за всичко това, естествено, беше твърде късно. И приятели вече нямаше, защото непрекъснато събираше хубави вещи, а това отнема много време. Колкото повече мислеше, толкова по-силно обземаше меланхолия. Обикаляше всичките си стаи, търсеше утеха в своите прекрасни имущества, но те не можеха да развеселят. Напротив, тя само си мислеше как ще трябва да остави всичко на земята, когато се понесе към небето. А кой знае защо мисълта да започне там горе пак да събира от начало, никак не й се хареса. Курката, госпожа, възкликна Сниф. Не можеше ли да вземе със себе си поне едно едничко нещо? Не, каза с нос Момрик сериозно. Това е забранено, но сега трябва да мълчиш и да слушаш. Една нощ стрингата на майка ми лежеше и гледаше тавана и мислеше ли мислеше. Около нея стояха количества красиви мебели, върху тях количество красиви дреболии и навред имаше имущество на пода, по стените, на тавана, в шкафовете, в чекмеджетата и изведнъж. И се стори, че просто ще се задуши от всички тия неща, които и без друго не можеха да й дадат дори най-мъничката утеха. И внезапно и хрумна нещо. Нещо толкова бесело, че стрингата на майка ми започна да се смее сама, както си лежеше в леглото, и веднага се ободри и стана, за да обмисли всичко. А какво беше си наумила? Да раздаде всичко, което притежаваше, за да има повече въздух около нея. Който има един голям кокъл, заседнал напреки стомаха. Освен това иска тихо и мирно да си мечтае за река Амазонка, има нужда от много въздух. Що за тъпотия? Процеди Сниф разочарован. Съвсем не беше тъпотия, възрази с нос Момрик. Тя страшно много се забавляваше, докато седеше и умисляше кой какво ще получи. Тя имаше голям род и цялко познати, разбираш ли? Това е възможно дори когато нямаш приятели. И така тя помисли подред за всеки един и мъдруваше какво ли би го зарадвало най-много. И това се превърна в забавна игра. Впрочем, тя никак не беше глупава. На мен подари устната хармоничка. Ти сигурно не знаеш, че тя е направена от злато и палисандрово дърво. Както и да е. Тя обмисли всичко така, но че всеки получи най-подходящия подарък и точно той, за който винаги се беше мечтал. Освен това, стринката на майка ми притежаваше усет за изненади. Тя разпрати всички неща в колети и тези, които ги получиха си, нямаха никакво понятие от кого идват подаръците, защото никога не бяха ходили у нея, тъй като тя все се боеше да не се борят нещо. Тя се забавляваше, като си представяше как се чудят, мъдруват и гадаят и се чувствуваше издигната над всички. Горе-долу като онази фея, която изпълнява желание без много да му мисли, а после си отлита на някъде. Обаче аз не изпратих Седрик в колет, избухна Сниф с ококорени очи. Освен това нямам намерение да умирам. Снус Момрик въздъхна. Ти само едно си знаеш, каза той, но все пак опитай се да слушаш една хубава история, в която не става дума за теб. А пък помисли малко и за мен, запазил съм този разказ само за теб и понякога много обичам да разказвам. Така, в същото време се случи и нещо друго. Извинно стринката на майка ми започна да спи нощно време, а през деня си мечтаеше за ръка Амазонка и четеше книги за дълбокоморски водолази и рисуваше планове за онази къща за мълчугани, които никой не иска. Тя се забавляваше и за това стана по-приветлива отпреди и на всички им беше приятно, когато бяха с нея. Трябва да внимавам, мислеше си тя, докато се усетя, ще си създам приятели, пък няма да успея да им устроя онова шумно празненство, за което си мечтаях, когато бях млада. А междувременно стаята имаше все повече и повече въздух. Колетите заминаваха един подир друг и колкото по-малко имущество притежаваше, толкова по-леко и ставаше. Накрая тя се разхождаше из празните си стаи и се чувствуваше като балон, като весел балон готов да отлети. На дъбето! Отбеляза Сниф мрачно. Слушай какво? Не ме прекъсвай през цялото време.
Сряза го с нос Мумрик. Забелязвам, че си още малък за тази история, но въпреки това ще продължа да разказвам. Така, постепенно всички стаи се изпразниха и стринката на майка ми остана само с леглото си. То беше едно голямо легло с балдахини. Когато новите приятели идваха да я посетят, всички се събираха в него, а по-древничките седяха горе по балдахина. Всички много се забавляваха и само едно единствено нещо все още тревожеше стринката. Онова богато великолепно празненство, което може би нямаше да успее да устрои за тях. Вечерно време си разправяха страшни или смешни истории. Една вечер, престани, викна Смив сърдито, и ти си като момин трол, знаме, че как върви нататък. Тя подарила и леглото си, след това се понесла право на небето и била толкова доволна, че просто не може повече. И аз би трябвало да подаря не само Седвика, всичко, което си имам, и на това отгоре да взема и да умра. Ти си магар, каза с нос Мумрик, или още по-лошо, ти си унищожителна история. Всъщност исках да ти разкажа, че стринката на майка ми така страшно се смя на една смешка, че кокълът изскочи от стомаха й и тя отревя напълно. Не ми говори, извика Смив. Гурката стринка. Как така гуркарата стринка? Смая се с нос Мумрик. Ами как, нали вече била подарила всичко? Закрещя Смив. И то съвсем напразно. Нали изобщо не е умряла? Или отишла след това да си прибере всичко? Снос Мумрик захапа лулата си и вдигна високо вежди. Ех, ти неразумно животинче, рече той. Тя превърна цялата работа в смешка, а след това устрои голямо празненство и направи къща за самотни мълчугани. Вярно, че беше прекалено стара, за да стане дълбоко морски водолаз, но все пак отиде да види една планина, която бълва огън, а после замина за река Амазонка. Това е последното, което научихме за нея. Такива неща струват пари, възрази Смив практично и недоверчиво. Пък нали тя вече била раздала всичко? Така ли, я гледай, изтърси с нос Мумрик. Ако беше слушал внимателно, щеше да забележиш, че остана леглото. А то, драги ми, Смив беше от чисто злато и цялото натъпкано с диаманти и карнеоли. Що се отнася до Седрик? Гасата направи на дъщеря си обици от опазите и вместо тях сложи на Седрик очи от черни копчета. Смив го намери, забравен навън в дъжда и се го прибра от дома. За съжаление, лунният камък беше се стопил от дъжда и не можеха да го намерят. Но въпреки това, Смив продължи да обича Седрик, макар че сега си го обичаше просто така, заради самата обич. А това така или иначе му прави чест.